Здравейте! Тук сме с атаката на... която смешност не съм знае каква е тя. И... сега ще се спускаме към едно село. Чинтулово се казва, тук е Сливенско. И надолу ще го видите как е. Доста хард. Като за мен е. И... така, това е. Приятно гледане. Мудака валял дъжд, така сега той... да, сцеплението още по-хубаво на гумите. Така, се видим някъде по трасето. Еми, няма начин. Ако запеснеш някъде, се изгубиш нещо, казвай, по телефона звъни. Айде. Чакам даката. Значи дака сега, когато си видял, си едно нищо не си видял, от пътеката, от сега нататък става хардкора. Седалката ще я сваляш ли? Има нужда. Бръмбър. Започва шоуто пак. Дака. Ще видя къде ще изчакам пак.
Ай. Си направил живо даунхил колело тук. Явно си не се усеща.
ще изчакам пак дъката. Голямо раздънкване, а? Да се чудиш къде да отидеш. Забавно, няма на къде. Иде бъдем вече, че викаме баса му, ама няма на къде. Искам се отдет мога. Не те ми. Те. Ай, още. 100 метра, дето се вика. Да. Нали знаеш, че власти се вдават на края на Дунава? Кое? Власти се вдават на края на Дунава. Кои са? Власти. А, властите, румънците. Не, да, не, там не. Ага. 100 метра, ма, все пак. Айде. Спускача. А така. Яко. Ако го раздарах. Ти дака, като се спускаш, сядаш на, на седалката ли? Не, бе, пробвах да седна един път, да. Ага. Те си от тук към центъра. Да видим някой магазин там. Ай. Де, беше мая тук ли? А, тук има магазин, да? Може, да. А, да, той е център. Магазин.